О, как здрасти, сме? Как си? Добре. Къде е Явор, бе? Да. Явор ми каза, здрасти. Здрасти. Каза ми, че няма да успее да дойде, защото има представление. Направо ще дойде за вечерята с Моника, така че сме само тримата. Значи ми е толкова за трима. Аз започвам да оправям масата. Сега ще видим какво е положението с покривката, защото аз имам една друга покривка, пък тази май е доста голяма. Карал ми яде розите. Карал! Редовният ти номер, мамо! Вижте, не гогълте. Айде. Карал изяде розите, а пък дискретната Анита започва да разкрива повече за произхода им. Аз съм сигурна, че Моника се е престарала, да ви кажа. Обедена съм. Че се е престарала? Да, да. Защото тя е на той селфи. Now I'm drinking coffee. Yes, now we're gonna shoot. Yes, we know this. Да, разбираш, някъде нещо се случва, някаква интрижка. Тя трябва да се представи там сега. Yes, I just cooked, I'm finished. Yes. А защо на английски? Ами защото тя си говори с някой на английски. Имаме новина, Моника, не мъчиш да страна. Човек е руснак, но говорят се на английски, да ви каже, да изклюкаря. Да изклюкаря. Руснак. Гаджето е руснак. Руснак, да, обаче си говорят на английски. Практикуват двамата английски. Да, и постоянно пита как да напиша това. Кога послушаш? Тя ме пита постоянно как да напиша това или как да кажа онова и аз си помагам. Така ли? Казвай ги по-рано. Вие също си приятелки големи. Аз съм гадна клюкарка. Аз съм готова. Както виждате, вече си роба в телефона. Нямам търпение да дойдат. Облякох се. Ето ме. Чувствам се, не знам защо, като лебед. Няколко иска адреса на Моника Валерия. Ма тя защо е Валерия? Защо те била с Валерия Божинов ли? А Валерия е оригинална фамилия ли? Ами... може би не. Според мен трябва да я питаш след малко. Директно. Не, според мен това е... Псевдоним ли? Не, може да е името на баща. Да. Да, истинската е фамилия. Второто е. Всичко съм готвила. Всичко ми стана. Баницата ми стана, свинското с лук ми стана, салатата съм я направила, чизкейка. Нищо не съм опитала, но аз съм сигурна, че ще ми стане нещата. Има алкохол, задница няма червено вино. Карал е тука. Почистих, да ми е приятно, защото иначе не се чувствам комфортно. И си ги чакам. Ау! Добър вечер! Добър вечер, Барби! Ау! Мислех, че се пожарти! Много добре! Моника! Моника и изглеждаше прекрасно. Тък му чаках да кажа къде е Явор, ама... Да. Ще дойде, здрасти! Точно както си го представях, не си живееш в Барби апартамент. Не е Барби апартамент. Плюс върве играчки, всичко си е. Как да не е? Здрасти! Апартаментът на Моника е изчистен, но пълен с плюшени играчки. Стандартно. Барбенски апартамент. Хора, вие не знаете, обаче днеска нямахме ток до 3-4 часа. Забравя си да го платиш. Имаше авария. Моника е забравила да си плати тока и това е истината. Няма авария, няма нищо. Всичко си изготвих крайна сметка сама. Супер. Ама да. Но нямам думи просто. Какво ще пиете? Имам бяло вино и розе, червено нямам. Бяло вино. Не си доволна, че нямам червено вино. Да, не съм. Ма лятото... Ма ще ти проста всичко. Лятото хората не пият червено вино, бе хора. Аз съм зън от хората. Страхувам се, че ставам много критична към Моника. Тя не го заслужава наистина, защото е младо момиче, което иска по някакъв начин да се докаже. Отпитах аз кой харесва Мет и затова, понеже само Калин не харесваше, да. Но за всеки случай съм ви сложила сощетата отделно. Няма проблем, да салатата ще се сложа, да. Смисъл, има метод. Не обичам с лъжичка да си ям. Иначе така може. Салатата, която Моника беше направила, беше готина. Зелена салата, чери доматчета, много приятен дресинг и се беше получил много добре. Този дресинг ти ли го прави? Да, защо? Питам. Опита ли го? Още не съм. А, добре. Аз мислях, че го опита и много ти хареса и затова ме смисля.
или не харесва, да ти кажа, че не харесва. Първо го опитай, ако не ти харесва, сега ще разбереш. На мен ми е вкусно. И на мен също. Важ. Салатата беше за мен много добре. Нищо превъзбуждащо, нормално добре за мен. Мале, как ям точно като гладна. Трябваше да едем преди да дойдем. Защото да нямам пред камера така. Не, сега ще ядеш. Направо ям като гладна. Ще ям, знам да няма мляко и такива работи. Хич не ме интересува. Кисело мляко съм направила, ще го ядеш. Ти не можеш да представиш колко съм се напрегнала днеска. Аз наистина много се постарах. С много любов го направих, с много желание, отдадох се изцяло и просто исках да си изида всичко. Виж, получих рози днеска. Кой ти ги изпрати? Ти журналисте! Ето това ми беше другия кръг. Не, да смисля, това е чудесно, аз нали, супер, аз много се дадох. Обаче, аз ги получавам всяка седмица от един и същи човек. И по принцип мисля, че идват понеделник или вторник. Днес е друг ден. Специален ден, да. И днеска идват точно когато екипа снима. А пък аз не обичам така, разбираш? А, не обичаш. Мисля, че всичко ще мине без някакви скандали, но Анита не искаше да остане с кучета вечера и трябваше последно да захапе Моника с някакви неща. Кой ти ги изпращам? Ради ли си имаш? Извънградско пристигат. Извън държавно пристигат. Извън държавно разбрах, тя разказа. Ние за това ти казваме. За това по-добре. Но не, нямам сега, че имам си обожател. Да, обожател. Нищо лошо не съм казала. Казах ли нещо лошо? Не. Моника, не съм сигурна. Какво? Че ги получи случайно. Той човек много те харесва. Не, той въобще не знае. Натикам, че извън държавно не знае за нашите предавания и преживявания. Не, в момента излага. Знай. Защото ти му се отчиташ всеки ден, какво правиш. Аз те чух. Вече наистина не искам да коментирам поведението на Анита. Иска и се да е на Моника на годините, определено много и си иска. И явно това е драмата. Не знам, припознава ли се в нея, какво се случва. Нали? Молица, какво прича да се признаеш? Че му се отчитам. Бейби? Нищо лошо не казвам, ако лошо има сега. Аз споделям как ми е минал деня, абсурд да споделям някакви повече подробности. Това е смешно е. Мен ми е смешно, защото става нещо се случва, но понякога на хората, които тяги за към които се обръща, не ми е приятно. Анита не е лесен човек. И не е лесно да се общува с нея. Той е някакъв явно много такъв джентълмен, този обожател. Не иска да праща повече рози. Аз ще му кажа и марката кола, която харесваш. А виждали ли сте се? Или сте се запознали само? Трябва да го обсъждам. Не чрез Фейсбук и защо трябва да го обсъждам на човека? Еми праща ти рози. Еми да, и само до там. До там сме. До там се тръгва. Еми значи сме тръгнали на някъде, не се знае на къде. Няма нищо срамно да има ухажор. Аз не виждам защо се стряска от това. Аз да издам тайната, че тя е, нали, така, нали, бейби, аз пия кафе, бейби, аз сега снимам, бейби, не. Няма нищо лошо, това са толкова хубави моменти, аз буквално благородно и завиждам. За сега представлението на Анита свърши, точно както и това на Явор. Ехо! Ама къде без мен? Здрасти, ти изглеждах. Зурна си езика. Като лебед си ми. Ако такава съседка имахме и дойде с бялата си рокля, като пепеляшка, и ако ме помоли да изпека кабаницата, със сигурност ще изпека кабаницата и със сигурност няма да е само това. Давай да ям, че вече. Жено, съм много гладен, съм бил на бачкане и напроч откачвам. Ама е, това е мъжка приказка, бе. Дойде и ме сложи на място. Аз бях гладен след представление и така бързо пуках всичко. Това е едното ястие, където сама си го правя винаги. Нямам търпение. Кажи честно. Надявам се да ви хареса, хора. За малко ще си остане в тази сала неизпечена заради тока. Баницата беше приготвена от нея. В смисъл тя я направила. Разправила как е учила от баба си.
и беше вкусна. Справих се, сега ще ви дам и основното, но това мога да го правя и ви го направих. Може да не се връзва с другите неща. Супер изглежда. Жената, въпреки различните си интереси, явно и в кухнята се справя. И най-вероятно родителите и се е научили. Браво. А това е основното. Знам, че не го очаквахте. Сигурно си мислили, че поднеса сьомга. Да. Обаче свинско слуке. Явор, със сигурност го видях по погледа, че много се изненада. И другите бяха изненадани, но той най-много. Кичка ме научи да го правя. А! Кичето ли, бе? Кичето. Ама за кичка ли говорим, бе? Ех, тая кичка. Явно Моника не може да я забрави, щом подготви нейното ястие. Анита, искаш? Ами толкова много не, но ще пробвам, защото тя, като разбрах с какво е минало. Много добре ти се е получила. Байнца ли? Изглежда страхотно. Да кажем, че беше добра вечеря. Беше се постарала. Това, че аз нямам хляб, не прави вечерата лоша. Надявам се ви харесва. Смеем ли да кажем нещо? Основното беше малко под въпрос. Някаква филийка. Не беше аранжирано както трябва в чинията. Значи това отдолу е филийка. Да. Отгоре пръшки и лук. Велико. Това, което беше направила Моника за вечеря, по моите критерии е абсолютно нормална вид манджа върху хлебче е такова. Аз не съм иначе, не съм много претенциозен, така че всичките ястия сега са ми всичко изяжен като хубаво прасе. Ти коя постановка игра сега? Аз изиграх сега Железния светилник за 124 път. А моля да питам нещо? Къде е брат ти? Не ме интересува вече, ще го гледам само по телевизия по това, защото да не се разочаровам. Да не те продължава с неадекватните си включвания. Нали ти си актьор и то много добър, не го отрича никой. Обаче това влияе ли ти на тебе, на характера да се променеш след роли и така нататък? Влизаш ли в някаква роля и се вживяваш на голямата работа, не, например? Глупости. Ние другите четиримата сме горе-долу от едно поколение. Тя все пак е с две поколения след нас, три. Затова и е трудно на жената да се включва в разговор и затова се опитва по някакви начини. Къде е успешно, къде е неуспешно. Мене ми е интересно, ти кога за последен път беше на театър? Аз кога бях член на театър? Ами, в Лас Вегас бях, в Чикаго. Това може преди две години. Театър. О, да, да. Да. И как така, дори, бе? Аз ти казах, каква, искам да гледам твоя постановка. Каква постановка гледа в Лас Вегас ти? Добър въпрос, трябва да се сетя. Според мен тя не е ходила скоро време на театър. Тя каза, че ходила в Лас Вегас. Но мисля, че не е вярно това нещо. Даже много години съм имала, откато до последен път е ходила на театър. Чикаго, какво беше, аре? Не мога да се сетя. Не мога да се сетя, да не ме лъжи. Да те лъжа, защо те лъжа? Такова, защото те интересуваш от театър и сега да не се окажа, че не си била на театър от... Не съм била в София. Тук в България за последен път, с кога беше на театър? Трябва преди 20 години, сигурно. Преди 20 години? Да, е, какво ме питаш тогава? Еми, интересно ми е, защо? Много странно ми беше, че Явор днеска много се издразни на ядоса се на Анита. Да, аз нямам време да ходя по театър. Не, какво правиш? Е, сега вече имам. Е, тук сега, като се връщаш толкова рядко в България, ага, що не ходиш на театър? Не е ли най-нормалното? Моите приятели, които живеят в чужбина, като се върнат те затова покрай Коледа, са най-пълни залите, защото всички се връщат от чужбина и искат да гледат нещо българско. Не мога да разбера как ти, като не си ходил да гледаш българска постановка, задаваш такъв тип въпроси на Явро. Народният театър не е много далеч от хотела, в който тя е отседнала, така че ако пожелае, може да отиде поне да разгледа афишите и да си малко по-запознат, като задаваш такъв тип въпроси. Несериозно изглежда, наистина. След рекламите нещата стават по-сериозни, защото Анита слиза от сцената, където се качва... Аз ги виждам, че те се чудят дали е жена или дали е мъж. А за десерт? Десерта ми е пай в муцунът. Гостите пък отвръщат с оценки. Аз ти давам оценката